Твой ден продължава след рекламите, време за икономика и новината от тези дни. Турция и България с най-ниски заплати в Европа. Според проучване на Евростат, взимаме 9 пъти по-малко пари от швейцарците, например. Сега, по тази тема при мен са в студиото с Атанас Кацарчев, КТ Подкрепа и Щерин Ножарев, икономически съветник към Българска стопанска камера. Здравейте, господа. Здравейте. Здравейте. Дайте да почваме с спора. Кой е виновен за ниските заплати в България? Сега само за нашите зрители да кажа, след малко ще видим една графика, която да покаже точните числа, но горе-долу около 18. Ето, виждаме в момента всъщност. България най-богатата, така, най-високи заплати получават в Европа швейцарците, следвани от Исландия и Люксембург. България, имайте предвид, уважаеми зрители, че числата, които виждате, са в евро, т.е. България получава средна годишна заплата от 9355 евро. Турция малко по-малко от нас. Господин Кацарчев, малко ли са тия пари? Много ли са тия пари? Ами 30 години догонваме Европа. Така че все още явно не сме я догонили. Между другото, числата сочат, че разликата с средните нива в Европейския съюз, разликата е около 3 пъти. И де-факто ние все още не догонваме. Това се вижда и от другите графики. И как се догонваме? Не ставаме ли, не получаваме ли с годините все повече пари спрямо начин на живота? И купуваме ли все повече? Не знам, вие ми. Тоест, парите във времето имат цена и те се обезценяват. Е, със сигурност купуваме повече, отколкото през 98. Не зависи какво. Ако гледаме колко пари се харчат за ежедневно, за оцеляване, при ниските доходи, не изглежда много добре. Господин Ножаров. Веднага ще отговоря на вашия въпрос, купуваме ли повече. Наскоро България влезе в класацията на Световна банка за държавите с най-високи доходи. Там линията е 14 005 долара годишно. България наскочи тази линия. Фактическото индивидуално потребление на българите по паритет на покупателната способност е 73% от средното. Тоест конвергенция има, догонваме. Към тази година е стигнал 73% от средното. Тук да уточним, че фактическото индивидуално потребление не е същото като разпределението по БВП на глава на населението. Не е единственият индикатор за измерване на богатство. А то не е единственият индикатор. То отчита паритета на покупателна способност. Наистина брутния вътрешен продукт на човек от населението 64% от средния в ЕС-а. Тук отново вървим по-бавна конвергенция, но все по пак този вървим. По този показател сме последни, по потреблението сме преди Унгария след нас вече. Но графиката, която показвате, всъщност, ако погледнем Евростат и там погледнем паритета на покупателната способност, ще видим, че под България са Словакия, Латвия и Турция. Тоест, под България има три държави от Европейския съюз. Освен това, държавите от Южна и Югоизточна Европа всички са с разлика по-малко от 10% в доходите. Тоест, прямо средното за ЕС-а. България не се отклонява от това положение. Румънците имат около 1500 евро годишно над българите доход, което разпределено на 12 месеца е много малка разлика. Тоест по-нагоре, Хърватия е малко повече и така. Сега, въпросът не е в самите числа, нито в това къде се намираме в класацията, въпросът е в това ефективно по-бедни ли сме наистина и по-бавно ли се придвижваме към средните нива за Европа. Очевидно е, че сме ефективно по-бедни. С това, господин Кацарчев, въпросът е в кого е вината. Какви са решенията? Винаги в работодателите. Значи те отговарят за инвестиционната част, те отговарят за ръст на работните заплати и както виждаме напоследък, няма желание да се увеличават заплатите, има желание да се внася работна ръка и то ефтина работна ръка от изток. Да не даваме примери. Примери Бог. Жаров, виновни ли са? И ето още една графика. Колко струва на работодателя разходите за труд. Дайте да покажем на камерата, че... Значи България отново е на последно място. Ето тук, с 9,3 евро. Покажат 9,3 евро. И вижте всички останали. Румъния 11 и цяла Европа е в синьо. Така, над 50. Виждам, Швейцария е над 50, да. Да. Така че нещата са свързани едно с друго. Ето тук сме ние в жълтичкото. Европа очевидно доста по-високи заплати. Разходи за труд. Веднага ще направя даже икономически анализ какви са причините за това. Но все пак искам отново да подчертая, че България влезе този месец в класацията на Световна банка за държавите с най-високи доходи. А сега кратък анализ. Проблемите са комплексни. На първо място външното търсене на българска продукция намаля. Говорим в последните 3-4, даже от пандемията години. Тъй като български бизнес е част от европейските вериги на доставките в Европа, имаше рецесия, външното търсене на българска продукция намаля.
На следващото място цените все още не са се успокоили на енергийни, суровини и други продукти. В същото това време правителството наложи административен натиск работодателите да увеличават заплатите на годишна база. Дори тази година, между другото, средната заплата в България расте с 16% на годишна база. Ако погледнем първо тримесечие, предварителни данни за второ тримесечие, при условие, че в еврозоната расте с 3%. Тоест ние наистина... Ние тръгваме от по-ниска база, то е логично. Тръгваме от по-ниска база и наваксваме. Също така политическата криза доведе до несигурност и неопределеност. Всичкото това води до това, че частните инвестиции падат до 17%, при условие, че в периода до 2020 година частните инвестиции в България бяха 20% от брутния вътрешен продукт, а нормалното и средното за ЕС е 23%. Тоест заплатите и доходите са функция на икономическия растеж, на производителността и на растежа. Частните инвестиции са мултипликатор на растежа. Те като паднат, има математически формули. Добре, да, тук са, да, вие удавихте зрителите в сложни термини и числа. Накратко заключение, причините какви са? Причините политическа криза, т.е. политическата класа създава нестабилност и неопределеност за инвестиционните планове на бизнеса. На следващото място външни екзогенни фактори, както казах, т.е. намалено външно търсене и така нататък, което води до ниски инвестиции. И в крайна сметка темпа на растеж на доходите, който дават работодателите и максималния, който България може да си позволи в последните години, 16-17% на година средната заплата. Господин Кацарчев, могат ли според вас работодателите си да си позволят повече, особено имайки преди, че България остава страната с най-ниска производителност на труда в целия Европейски съюз? Сега знам, че вашето мнение е, че те са виновни отново за ниската производителност. Това е скачен съд. Просто е скачен съд. Ако погледнем и статистиката на БНБ, нали, колко мъртви пари има в системата като депозити, нали, защо тези пари не се инвестират. Да, има политическа несигурност. Голямата част са на физически лица. Има и на фирми. Има, а тя 100 милиарда са, 120 милиарда са на физически. Да, и на фирмите седат там. Какво става с ръста на кредитирането? В какво всъщност се инвестира? В имоти. А това? Произвежда ли нещо? Вижте лихвите, на които дават банките имотен кредит и инвестиционен. Защо? И тук се завърта цялата тази система. И в крайна сметка ние какво произвеждаме като нови технологии, какво внедряваме като нови технологии. Вие продължавате да твърдите, че ниската производителност на труда е в тяхната градина. Резултат от технологичното необновяване. Това е резултат. Тоест няма как ти да произвеждаш повече, да покачваш своята производителност на труда, ако ти не вкарваш нова технология. Не, няма как да се случи. Господин Ножаров, работодателите в нова технология, така че да повишат производителността. И всъщност това няма ли пък да доведе до по-висока безработица, ако се инвестира, защото не. Ще отпаднат хората. То важният въпрос е, ако не инвестират, защо не инвестират? Защото ние сме в условията на дигитален преход. Ако работодателя инвестираш, трябва да има качествени служители, които да работят с новите дигитални технологии. Има ли такива? Няма. Дори идват чужди инвеститори, да не споменавам фирми, да правим черна реклама, но мога да спомена градове, като например Руси, правят фабрика с модерни технологии, не могат да намерят работници, които да работят с тях. Тоест, държавата не си върши работата, некачествено образование на всички нива, от основно до висше образование, нямат компетентност и умения, тези, които са на пазара на труда, тогава работодателите, дори да купиш последния модел оборудване, ако няма кой да работи с него, какво правиш? Или ако в целия регион има двама човека, които могат да включат таблото. Нали, знаят от кое ще се натиска. Значи отговорността за качествата на работника и неговата квалификация е равно разпределена, според нас. Един работодател, който внася специфична техника или технология, той трябва да обучи работниците и служителите. Няма как да мине без това обучение. Във всеки един вуз или средно училище. Ама тук според господин Жоров не говори за специфична техника за елементарни... Значи, дори да сложите... Кафе машина има табло да я пуснеш електронно вече. Значи, дори да работите на специален софтуер, на вас ви трябва обучение, защото в масата фирма се работи на Excel и на Word, нали, ако трябва да се работи с софтуер. Нали, трябва ти някакво начално обучение, за да свикнеш с този софтуер. Няма да дам примери, доста са примерите. Но в банките, една банка за мен е софтуера, когато ги купи с собствения си софтуер, служителите са работили на стария софтуер. На тях им трябва поне 2-3 месеца да свикнат с новия софтуер, който е непознат за тях, той е един и същ банков софтуер. Но в същото време на специфики. И тук вече е ролята на работодателя да намери решението. По какъв начин да стане това? Няма как да има изцяло научени хора, които да работят. Сега излиза нова кола. Нали, и човек си купува новата кола, но и с нея трябва да се свиква. Защото и тя има различни менюта. И предлага различни категории. Така че тук отговорността
е споделена. Трябва да има държавата програми, които да са адекватни на нуждите на бизнеса. От друга страна, бизнеса също трябва да подпомага квалификацията на работниците. Господин Жоров, къде е ролята на държавата всъщност тук? Много добър въпрос. Освен за образованието, ролята на държавата е инвестиционна. Какво прави държавата? Ние сме получили само едно плащане по плана за възстановяване и устойчивост, както е известно. Второто плащане към момента върват преговори, но най-вероятно по плана за възстановяване и устойчивост няма да успеем да усвоим дори поне една трета, поне 30% от ресурса, което е много лошо, защото това са пари, които биха отишли в голямата си част в бизнеса за модернизация на оборудването. По многогодишната финансова рамка на ЕС почти нищо не усвояваме, така наречените фондове на ЕС. Вътрешните инвестиции те се ползват като антицикличен буфер на бюджета. Това е известно, така наречените публични капиталови разходи. И въобще държавата отсъства както по отношение на качеството на образованието, така и по отношение на стимулиране на инвестициите. В тази отделно, нали, да не говорим, че по отношение на петте държави с най-лоши показатели в еврозоната за административна тежест, България е много по-зле от тях. Тоест административната тежест и регулациите за бизнеса са ужасни. Всичкото това влияе на инвестиционния интерес на бизнеса. Сега последен въпрос е към двамата. Господин Кацарчев, от вас. Вие сте хора, синдикатите, казвам общо, които винаги подкрепите и искат увеличаването на работни заплати, включително и в публичния сектор. Разумно ли обаче, логично ли е в една икономика публичния сектор да дава по-високи заплати от частния сектор? Сега за последната година не съм сигурен, не съм проверял данните, но имахме 2-3 години, с които със сигурност държавните служители взимаха по-висока средна заплата, отколкото взимат хората в частния сектор. На мен това не ми се струва логически построена икономика. Да би, има няколко обяснения. Първото обяснение, държавата се опитва да си запази кадрите. И се конкурира с частния сектор. Частния сектор. Второто обяснение, частния сектор има част от заплащането, което не е легално. И поради тази причина се... Няма как да сравнявате държавни служители, така с IT сектора или с други сектори, на като усредните нещата се получава нещо такова. Но защо се получава това? Няма допълнително изследване точно къде изчезват. Веднага ще обясня. Аз обичам цифрите наистина. За последните 10 години, само 2 години държавата не е дала повече пари в публичния сектор, отколкото частния сектор. Тоест 8 от 10 години държавата дава повече пари, отколкото в частния сектор заплати. Тук по отношение на така наречената сива икономика, все повече български фирми са част от международни вериги на доставки, отделно са подложени на висока конкуренция. Те няма как да си позволят да дават заплати в пликове. Разбира се, това явление намалява, но все още го има. Защо се случва? Защото в държавната администрация няма как да измерите производителност на труда. Там заплатите се дават по други причини. Лоялност и така нататък. Добре, много ви благодаря. Атанас Кацарчев, КТ Подкрепа, Щерин Ожаров, икономически съветник към Българската стопанска камера. Говорихме си за последното изследване, показващо, че Турция и България с най-ниски заплати в Европа. Според поручване на Евростат, взимаме 9 пъти.